аз съм Funny Game Videos и днес ще играя на Minecraft The Wall с донатор... Здравейте, пичове, аз съм Rock Game Videos и ще играем на The Wall с... С Funny Game Videos, аз съм Funny Game Videos и взимай дърво, аз търся храна. Взимам дърво, и чест, търси бе, храна. Аз тук си спомням, да, ето чест май. Да, намерих мина с... Дано тук да не е Ancient Table. Да, чест, спит, дърво. Чест имаш дърво. Ай, фейл! Що е? Аз се качвам в храна, кейк, още храна. Така, аз се качвам горе на водопада. Ти търси още храни, трябва че имам две ябълки и три пържоли. Аз сега отгоре гледам за храна. Аз те виждам. Горе, погледи нагоре, погледи нагоре. Потърси там горе, иди Ancient Table някъде. Виж, горе често, виж го, вземи го. А, да, ето го. Погледни в дърветата. Там ли Ancient Table? О, железен меч, железен меч. Браво. И изготвени пържоли и торта. Добре, браво, и ще ни трябва, вземи храната. Погледи към дървото горе, има ли някъде чест? Къде, към кое дърво? А, там ли? Аз или някъде. Някое дърво има ли чест? Да, е тука, на голямото. Скаче. Магей, дърво пиш. Кое? Той деца масле. Да, там. Най-отгоре. Юро! Дале. Така, идвам към тебе. Някакъв има скин на Minecraft Universe. Почти като на Minecraft Universe. На... Не, не цъка на такива сървъри. Ай, почвай да се качваш. Аз ти... Не ти се качи, аз ще купая в мината. Правя крафтинг тейбл. Ай, тука щом си изкупа... А, не, трябва да го взимаш. Имаш един як сървър, който каквото изкупаеш, той не ти го пуска предмета, а директно си... Да, аз ти имам в мината чек. Окей, аз са по листата се качвам. Добре, ти се качвай, аз ти имам в мината, ще взема айрон. То ти имаш дали айрон вече. Да, аз съм Майк вече. Камък за каменна кирка и ще се апгрейдна. Стигнах до върха. Да се качим горе на водопада, после да припичаме там. Добре, така, казвам, златна ябълка, златни бутушки и 4 злато. Злато, добре, злато. Добре, искаш ли аз мога да ти направя бутушки? Добре, не, аз я взимам айрон, човек, взимам айрон. Окей, имаш ли крафтинг тейбъл? Да, ела тук в мината съм, виждаш ли ми името някъде? Абе я да се качвам. Купай с хаото. С хаото, оня, пич с Майнкрафт скина. Добре, че е лепка на мен. Виж, погледни надолу някакви имена търси. А, намерих. Па ти ли си не, това е крипър някак си, или крепа? Да, крипа, клепа. Да, аз съм при него, точно при него съм. Дай, абе, аз ти виждам името. Ела, аз е с... Обдай, излизам от... Точно бери арена, макар е. Виж. Аз не виждам името сега. Сега ти търс мината. Сега ти търс мината. А, ето. Ето ти храна. Споко имам. Okay. Имам 11 айрон, тук да припишаме трябва. Ела, аз лез. Значи, ела тук влезем. Имаш ли стрели нещо? Стрели? Не. Не. Забравя да кажа, мапа мисля, че е фентази. Но не съм сигурен, защото този сервер е каракнат, нали, The Walls. А, ти къде си? Слязах долу, виж ме, в минуто съм долу. Ето ме името, ето ме го. Ай, сега... Чата си оправя настройката. Сега къде си, ето ме, ето ме. Чакай, стой там. Йо. Ай, вау, виж за тебе, така, добре. Ай, добре. Имам 6 колоса. Добре, аз имам 4. Да, пусни крафтинг тейбъл. Ела тук да изкопаем. Аз нямам кирка. Ела тук някакъв припича. Благодаря за безплатния айрон пич. Благодаря, но ти благодаря. Не съм ти го обрал, съжалявам, просто ми трябваше айрон. Аз му го взех. Честно, добре, аз му взимам клава. Ай, събаха, бе. Вземи му печките. Не де. Dead Melon за тъп, който пише този. Dead Melus. I don't speak цигански, ще напиша. Добре, аз взимам, печките взимам, защото тя е крафти, а. Аз написах, I don't... Добре, пич, безплатни печки взимайте, докато са пропли. Аз написах, I don't speak цицански. Цицански, направо цицански. Pass me my iron. I don't want... Той е мой, бе, аз го замерих в дупката, виж го какъв е тъп.
Добре, ти го взе айрона, нали? Да бе, имам 25 айрон. То слагна, виж го, лагна. Да, лагна. То слагна. Аз почвам, не, излез от дупката, дай си го припечем горе, дай като се ла. Да бе, а че? Ай че ми пиша, че ми лаги тук, спамят ми като някакви изрази са тук ми спамят. Бата и мен нещо почна да ми лаги. Латка, ла. Ла, и къде си бе? Като се горе съм. Идва итка, заравяй. Ай, качвай се, взимай, почвай се, качвай се горе. Ка, no. Аз пак слагам блокове. Бързо. Още бягай! Качвай, аз ще взема кълбосто. Оставям тук да се препича. Не тук, виж. Той и без това идва. То ние сме единствените... ние сме червени, е баси тъпото. Да, ние сме червени. Чай, гей ся. Не. Пускай тук айрона, пускай го. Чай, че ми... Пускай айрона вътре в печката. А, така... А не, той идва! Аз ще го взема с блок, гей ся. Здрасти, пич! А не можеш да бръкаш, нали? Гей ся. Аз, приготви се да вземеш айрона. Не, аз ще му препча. Зехо! Аз зехо, ала. Браво! Браво! Много си добро! Пич! Направо! Остей го, аз имам айрон, имаме меч, аз имам спид пошенки. Да, аз имам меч. Просто трябва да си направим армор. Дали се скриеме някъде долу? Дали се скриеме... Аз ще взема печката, аз пък ще взема печката, защото ми трябва. Окей, аз правя крафтинг тейбл. Ай, че да се махне, ще го заровя. Ще го заробя, жив. Ай, давай тук, давай, идвай. Оставай. Оставай арена, И ще ни. Остави арена в печката, че да се припича. Добре. Просто го скриваме. Ай, готово, просто сме. Ай, само да си направя кирчицо. Някой идва! Шифни. Чай да го закрия пак. Окей. Okay. Доско патка. Ако дойди, взимаш веднага пролежда да вземеш арена. Аз като... Не, аз сега се правя, че съм в крафтинг тейбъла. Седа просто неподвижно и го гледам и се правя, че съм в крафтинг тейбъла. Аз тук купая на някакъв блок, ще те... А не! Leave me alone, please, окей. Okay. Не, той се шибане, айрон! Целия ли? Да, целия. И ти не... Нямаме повече айрон, да е. Кой е тос ли? Да. Ми няма, аз ще му преча, няма, ще го оставим тук. Няма, стой до него да вземе... Тос маха стълбата, аз ще сложа. Аз ще сложа пък, няма пък. Глей ся! Бати педераса, да... Не, сега го следвай. Не, че като ще се горе, виж. Сега ще се качваш. Благодаря, пич, няма да оставим на мира. Ай, няма. Той писал ли е нещо? Не, аз му написах Creeper 777, fuck you. Аз няма го оставя на мира пък. Де сега, няма го оставим. Не го оставя на мира. Добре, сапа му написах Incense King. Его. Взимай грифа е. Аз му ги да го убием. Имаш ли финт? Добре, ти го преследвай. Добре. Преследвай го аз. Как ти ма бра айрона? Той ние го обрахме, оле. Той другия си... Аз си направих меч и ми остана 2 айрон. Ти колко взе? Аз имам един. Рекордите, земя. А, не, той е взе! Не. Ей, бати, циганката мазна! Как псваш? Е, сега ще убия. Първият, който ще умреш, си ти. Трябва ни кофа сла... Чакъл, имаш ли... Готвям си тортата! А, чакъл, ще го запалим и ще го убием. Аре, аз имам един айрон, ще го изхъбим на него. И аз имам 2 айрон, дай, запали го. Ти си ги запази. Да, чакъл, готово, имаме запалка. Трябва да отдалечим да влезе в дупката отново и ще го запалим. Аз сега го следя в момента. А моля да паля. О, да, мога! Мъртъв! Да, бе, я? Мъртъв е! Аре, ламе, гопен такова! Аре бе, той нещо, кога бягаш, бе? Кога бягаш, дай, само да влезе в дупката, ще го закупаеш и ще влезе, го купаря. Влезе, той влезе. Да, закупай. А той се опита да ни блокира.
Искам да го закупай, стой, защо исках да закупай? Сега няма, о, паднаха стените от тяме. Той е ладно. Аз съм в центъра, аз съм в центъра и не знам какво ще правиш. Аз съм с тебе. О, майко, мъртви са всички. Стой, какво взе? О, ти взе! Да, да, да. Аре, лава, какво? Аре, аре, къде си те? Този ще го... О, виж, червените имат айрон на работа, да ги отрепим. Гледай сега, идваш ли? Чай, че е ясно. Гледай сега, гледай сега, гледай сега. Пич! Запали ли го? Ще го убия. А че... А не, то, то от нашите... О, ония крипър си припича горе нещата. А, той... Кой? Крипъра горе, дето на огрифа. Взимай му нещата. О, взех му! Взех му клава, този няма клав. Аз чек не мога го паля, защото... Този би прасе. Офак, скочих от 300 км. Този няма го оставя на мира. Аз въпреки, че имам диаманти на градник, съм по-добра. О, тук има чест. Бата, аз имам още един железен меч, така че... И аз имам железен меч, имам лук, един стак стрели, да ходим да ги дребим, маре. Аз нямам лук. Ай, 9 човек сме. Глед само да не паднеш лавата и така отстрани, дейто е. Чай бе, ти къде си? О, майко, айран дрехи, ела. Айран градник имам за тебе. Майко, о, аз имам диамантен меч! Браво, и аз имам. Имам и диамантен наградник, и айран пантовки и така ще трепя. А за мен имаш ли някакъв наградник? Да, айран наградник. Имам. Защото на мен ми е желез, такъв. Само взех реколтата им, взех реколтата им. Добре, о, виждам някакъв. Къде си? Ела в центъра. Чай са. Чик, виж ме, виж ме. Къде си? Ще печелим. Това ти ли си? От диамантени пантовки, майко. И този за диамантен меч. Споко, нищо, стей го. А не, това си ти бе, това си ти бе. Митко, да, ти си. Ей, ти по-хубав наградник, ей ти по-хубави пантовки. Браво, аз ще ги трябва. А само тук да намеря още един, чест, два. Умират, умират. Пантовки ми трябва. Да ти ги дам ли моите? Не пантовки, обърках се. търся панталонки, обаче явно никъде няма. И сега проклетия дъжд не мога да запаля от нашите да ги отрепим. О, ти ли прибиваш това? А не, някакъв уби друг. Браво. Браво на него е, браво. Той ми даде каска! Той ми дава каска! Той ми дава броня! Браво е. О, май гад. О, намерих, добре, че е пантон. Това е желязна. Чек, почти целия съм с диамантени дрехи, ще ги скапим. Дори не трябваше да ходим да се мъчим да купим. Той ми дава със страна. Абе, бати, яката пичага. Дай, аз съм Full Iron. Аз съм, даже аз съм по-добре от Full Iron. А, да, ти имаш. Виж, аз съм по-добре от Full Iron. Бате, гледай, той ми даде желязна кирка. Кирката, да, кирката, дай, виж, ела. Офак, накосвам. Чай, той не е тим. Той е, да, обаче, ела, виж, ела тук в центъра. Идвам. Почти паднах лавата от моя лак. Виж. Ела, дай, тук, изкупай диамантите, дай. О, че верно е желязно, бе, аз трябва да ги изкупая. Дай, почне да ги изкупаеш. Апа, къде са? Ей, горе, виж ги, лаги, лаги. Не, ми горе, за тебе са. Чай, че този ми... Този вече ги купай, този вече ги купай. Почва ги купай, взимай ги. О, мага, бе, как лаги. Взимай ги, взимай диамантите, почва ги купай ги. Опитвам се. О, мага, такъв лаг, аз не съм виждал. Ай, чек, виж, не лаги, виж ти лаги, шай, стига, взими ги. Да, бе, аз знам, че аз лагам. Ай, взими ги, виж, ей тук са, взими ги. Горе са, бе, виж! Виждам ги, бе! Дай, кърката ще ги изкупай, цикът. Взех! Чест! Няма нищо. Добре, взимай, продължай да взимаш. Взех два. Три. Спря ми лага. И пак почна. Тъпата вода ме кара да лага! Ми дай, спирам я. Не. То не ще ли лаги така? Ай. Диаманти! Е! Е, диаманти! Имам един диамант. Аз го изкопах този диамант. Ти колко имаш? Три. Добре, ти е още един напред с диаманти на бутушки. Ей ти. Ей ти, виж за тебе. Опа. Кача. Ай, ще ходим да ги трепим. Ти виж крафтинг тейбъл, имаш ли? Да, бе, сега направих. Аз имам много дърво. А, добре. Айран, колко айран имаш? Да, малко инвентара, че... Колко айран имаш? Един. Имаш ли чекъл?
Да. Чакъл имам, да. Точно чакъл имам. Една. Ти метна редстоун. А, добре. А, ето, взей го. Да, браво. Добре, запалка си направих. Добре, и аз имам. Ай, ето, сплашвам на спид. Ай, готово. О, благодаря. Ай, дето, какво ще правим. Те често ти чек диамантените дрехи, само дето някакъв обрах. Добре, че дойдох първи. Добре, аре, къде са? Оне, дето го мразя смъртния ни враг. Му обрах колала, трябва да се върни в мената да си изкопай. Уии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 иii ти нямаш. Е, не трябваше ли си права за това? Виждам някакъв зелен. Трепя го. Къде? Тук под земята е го. Да бе, аз идвам при вас. Печката му! Не, нищо не припича този. Глеба. Поне си се намеря. Та, не, точно гради нямаш. Също точно. О, Айрон, дай ще го припека. Ти го уби. Да, убил го, аре, махайте са чупката. Чупката ще се припича. Ай, чупката, махай го. Искам да се припека така. Така, аз имам диамантен. Ще припека Айрон, за да имам и аз Айрон панталонки. Ние сме четирима. Има един син, бе, аз кой ще припичам. Омага, толкова лак. Посклак. Ай, ще направя ранки. Не, заражение ми трябва. Аре, идвам. Ко стана? Опитвам се. Добре, аре. А, на нашия не нямам панталонки. Панталонки да му дам. Аре. А, къде си? Да, я знам, търся сините къде са навряли тук. Коя проклета дупка са с катале така тук. Но ти диамантен и бутуш ли имаш? Да. Кога ли направи? Не намерих, човек. Аз обрах всички честове така. Отстрани. Да, аз ограбих само един с диамантен меч. Аз ограбих в центъра честа беше диамантен меч, диамантен наградник. А, къде е enchanting table? Отде да знам. Май в голямото дърво ли е някъде? Не, едва ли. Е, може, е възможно. А, тук има реколта. Дай слагай крафтинг тейбъл, ще крафтим това. Сега, че аз винаги си ги зарязвам. Ето я. Дай слагай тук някъде. Добре, значи 15 хляб, 5 хляб. Аз имам още 2. Ети половината от моите. А, ети и от... Вино. Добре, аре, айде ходим да трепим, аре. Браво, наши губиха, останахме само ние двамата и също един така. Е, разгиле. А, само двамата ли останах? Ай, сега сте ми писали хора, моля ви се. Обиждам го. Обаче почва да ми лаги и си уриш. А, така, съобщение към всички зрители на този клип. Понеже аз и Funny Game Videos. Виждам го. Съобщаваш губя. Така, понеже аз... Funny Game Video, също си пускаме името на Skype във всяка дескрипция. Моля ви се, ако ще ни добавяте и ние ви приемаме, не ни спамете. Развалени играта, както виждате, на мен ми лаги ужасно много. Добре, макар се не ги пишат. То се в нашата мина ела. А, той е мангъл, ще краде мини ли бе? Ге. Амри, убихме го. Браво, бих го! Yes, аз го убих! Браво! Добре, пече, това добре, беше... Хора, това... Девети, добре. За мен беше девети епизод на Minecraft The Walls. На мен ми е първи и беше успешен. Да, и благодаря, че гледахте. И с Богом, довиждане. И чао. Когато ми спамете малко по-малко, защото почва да ми лаги Minecraft-а, нали? И ако искате да сте част от клиповете ни, се абонирайте.